Който е гледал и друг път книжния ми влог, знае, че съм титаничен фен на Робин Хоп и всички тези красоти си имат... Добре, може би не си имат отделни ревюта, но доста съм говорила за Робин Хоп, особено за Дъждовната гора. Сега миналата пролет бях полудяла по нея. И чакам тези нови издания на Робин Хоп от доста години. Даже бях изгубила надежда, че някое българско издателство ще се реши най-накрая да издаде Робин Хоп на български отново в нов тираж. Тези стари книги, знаете как е, всеки иска най-новите книги, току-що написаните, току-що излезете и някакви такива антики, никой не ги има за нищо. Всъщност тези антики са изключително стойностни книги, които ще побъркат с читателите сега, когато вече ги има на български, абсолютно съм сигурна. Тези 3 книги преди 10 години някъде си ги купувах. Това е първата Придворния убиец, първата трилогия на Робин Хоп, входната трилогия в света й. И съответно бяха изчерпани много отдавна, търсих ги по антиквари, давах луди пари. Мога да ви кажа, че третата книга беше най-неоткриваемата, Трона, завършващата трилогията. И съм напълно убедена, че ми пробутаха пиратка. А именно някой на принтер, невероятно тежка хартия. Това е шрифта. И затова дадох луди пари. 4 книги от Дъждовната тетралогия, които си ги поръчвах от чужбина, барабар с доставка и всичко ми излязоха по-евтино от това. Така че едно от нещата да съм толкова щастлива, че има ново издание на Робин Хоп е, че този тип хора ще спрат да печелят. И така, толкова за тъжната част. Сега започва веселата, защото в моята кутия от Озон ето това чудо! Гледайте каква красота. Просто е страхотно. Илюстрациите навсякъде са бомба. Направо са изумителни. И така, сега да извадим първата книга от бокс сета, която се казва Тайните на занаята. Това е отварящата книга на трилогията Придворният убиец, която е напълно завършена. Човек може да я прочете, ще знае всичко отдолу, няма нужда да продължава да чете, но обикновено човека няма да е съгласен да спре. Затова Робин Хоп продължила да пише в този свят, както виждате. Изключително много се вълнувам от това колко красиви са тези книги. Просто са изумителни. Наистина са изумителни. Този Ясен Стоилов, до сега не съм попадала на нищо негово, което е изцяло моя грешка. Човека явно е доста талантлив. Гледайте обаче, като махнете обложката, какво има. Ама това е просто невероятно издание. Гледайте цветната порезка. Ами форзаците. Форзаците са направо нямам думи. Форзаците са изумителни. И това явно просто е вложено толкова много старание в тези книги, толкова много обич, толкова много, не знам, просто... Това е втората част. Тук вече главният герой Фиц, който е малко дете в първата книга. 6-годишно дете, което е отгледано до този момент от майка си, но е изритано от семейството, защото е копеле. И съответно дядото го връчва на семейството на бащата, който е престолонаследника на кралството, но той като копеле не може да бъде принц. И оттам се започва историята с Придворния убиец, защото това е функцията, която едно копеле може да има в това семейство. Тук вече Фиц е тинейджър. Спойлер, този вълк тук е много важен. Това е Тронът, трета част на трилогията. О, вау! Искам да ви кажа, че и без обложките тези книги са напълно разкошни и можете да видите красотата. Освен, че са оформени с много любов, като илюстрации, твърди корици, супер обложки и така нататък. Тези книги са и редактирани с много любов от Елена Можолич, която е изключителен редактор. И също така главната редакторка на Артуан Кристина се обърна към мен и ми предложи да бъда консултант на книгата. Ако решите да продължите да четете и ако Артуан решат да продължат да издават поредицата за праотците, защото това си е една поредица, макар и с различни арки и различни истории, е хубаво човека, който работи върху тези книги, да е чел следващите, за да знае кое как да се преведе. Съответно, затова се обърнаха към мен, понеже съм чела включително тези, които никога не са излизали на нашия език книги. Така че направихме едно управяне на терминологията. Така че стискайте палци тези книги да вървят, защото тогава Артуан ще издадат и следващите. И най-накрая тази прекрасна авторка ще има цялата на български език. Enjoy! Четете ги, наслаждавайте им се, кефете им се. А ако сте от предварителните поръчки, вероятно сте получили тази кутийка, в която сте получили уникални
Не знам колко са уникални, нямам представа. Казах го така. Получили сте тези красиви картички, но най-важното е, че има тази карта. Това е картата на 6 херцогства, където се развива действието. Ще можете да се разхождате по нея и да си казвате: аха, сега героите са тук, аха, сега има нападения тук, има еди какво си тук. Въобще доста готино. Така че, приятно четене, хора!